здравейте, това съм аз Тросбеги и при мен стои Митака, но той не може да играе, защото е у нас, а не от компас. И сега ще ви покажем най-новата версия за Майнкрафт. Както виждате, може да тук щитове слагаш, тук ти е втората ръка, може да слагаш щитове тройно. Сега нека да я демонстрираме. Покажи новите айтеми. Diamond Swords. Първото, което ще ви покажа, ще е... Чакайте, че малко вам. Ето, това е щита. Ще ви демонстрирам. Ето, вземате го. И ето. Вече си имаме и втора ръка. Сори за лага, играя от лаптоп, тъй че има доста нови неща. Аз днеска започнах най-новата версия. Както виждате, има нови блокчета, има глава на драгон. Сега да видим. Покажи, служи се на главата. Да, ето, тя също може да се слага. И като ходите на енда, като убивате дракона, ви пускайте такова с глава. Да. И сега се направи на F5. И покажи на зрителите. Чакайте. Ето, както виждате, смешната глава на драгона. Да. Сега да оставим той. И сега ще ви покажа новите яйца. Ето го първото. Това е яйце, всъщност доста макефи. Това са едни блокчета. Кога сте на сервер, те ви удрят и ви летите във въздуха. Но като паднете от високо, умирате. Да. Ето. Както виждате. Сега... Ето. Сега ще ми изстреля едно нещо, с което ще извърча. Ето, както виждате. Изстреля ми някакво нещо и както виждате се движа във въздуха. Да, и там видяхме странен чест. Да. Бонус чест. Да. И това е много гадно. И сега ще умреш. Той ще е фейл за клипа, ако умреш. Имаш още много яйце. Къде беше то? Ендермайт. То къде беше? Да, ендермайта. Я пробвай. Майто и беше. Не това. Я пробвай това. Да, ето го. Някаква малка боболечка. Боболечка, чка. Чайте, че много Пак му лаги. съжалявам за лага. Много му лаги. Колко работи има в компа. Направо му се разбия компютъра. Вече Ето прикър. го. Някакъв... Ето е и новата боболечка, която се движи доста бързо. Що ти се спи две? Ето го голямото блокче. Пусни боболечката отгоре му. Не. Може да го удрите, но само когато блока се отвори, так тъй може да го удрите, иначе когато е затворен не можете. И това беше от нас. Не, чакайте. Новите Също има и блокчета. нови полшанки. И нови блокчета има. Къде бяха те? Да, надолу. Всъщност, ето ги. Първо. Има нови стълби, нови блокчета, нови слабове. Покажи блока, служи го. Има нов Ендерстоун. Endstone Да, Brick. Endstone Bricks, което всъщност е доста яко. Надявам се да ви е харесало. Това беше от мен. Чао. И това беше Майнкрафт. Да.